Христос воскресе, скъпи приятели! Знаете като мен, че нашия свят има огромен проблем с тишината. И затова аз реших да го напусна за кратко и да дойда тук на гробища, на тихо, за да помисля за истински важните неща в живота. А кои са важните неща в живота? Очевидно тези, за които постоянно говорим. Тези, които са на пътя ни, нали? Например, влизането в еврозоната. Паричките ни. Как да изглеждат, как да се казват. Обаче стана така, че тук някак си тия помисли не успяват да родят добър анализ. За разни други неща се сещам, като гледам това. Мисля си, а кой има право да решава? Бедните ли, богатите ли? Знаете ли какво чете свещеника, когато дойде тук в гората на гробища? Спомних си, казва, не че си е спомнил, в смисъл, че му е щукнало нещо да си спомня, а църковното предание му е напомнило. Спомних си, казва пророка, който вика, аз съм земя и пепел, и пак надникнах гробовете и видях голи кости. Няма да ви ги показвам. Пак надникнах гробовете и видях голи кости и рекох, кой сега е цар или войник или богат или беден? Как да различа кои са умниците, които имат право на глас и тези, които не могат да решат за паричките? Тъжно ли е? Тъжно е много. А вероучение? Трябва ли да има вероучение? Училището църква ли е или не е църква? Питайте ги тях. Питайте ги. Според вас, важно ли е децата да знаят за Възкресението или не? Важно ли е да знаят за съвестта си или не? Важно ли е да знаят за Възкресителя Христос или да си живеят 5 за 4, мислейки за еврозоната? Кажете де. Птичките само се чуват, те не казват нищо. Ама не е и нужно, защото и вие чувате гласа им със сърцата си, и вие, които нямате сърца. И вие знаете каква е истината. Тук лежат не само телата на хората. Това е пътя на нашите провали, на нашите недомислия. Клати ми се камерата, ужас, все едно има земетресение. На нашите недомислия, на нашите неспособности, на онова, за което не смеем да се покаем. То лежи. Това е, което в момента снимам. Не е пътека, а е послано от нашите грехове към тези, които лежат, простете ми, тука. Онези, които не успяхме да дообичаме, да допрегръщаме. Онези, които пренебрегвахме, за да може да свършим работата, свързана с еврозоната, с парите. Тук лежи нашата себичност, която непрекъснато ни е карала да вършим онова, което си искаме и никога да не обръщаме внимание на другите до тогава, докато те просто си отидат. Докато ни напуснат и изведнъж, чакай, аз не му казах. Чакай, аз не им казах. Аз не исках така, исках другияче да бъде. Аз всъщност го обичах, аз чак сега разбрах кой е той. Обаче е късно. Късно е. Останало е време само за еврото и за лева. Не е останало нищичко от това, което можеш да му кажеш. Знаете ли какво попитали веднъж
отец Серафим Роуз, коя според тебе е най-важната дума след думата любов? Той помислил малко и казал: думата на време. Нещата трябва да се случат на време, казва той. Тази дума е много важна, тя е противоположна на думата късно. Тук лежи нашето късно. Признайте всички вие, които разбирате от химия и от банки, и от пари, и от геостратегия, и от политика, и от войни, и от какво ли не. Признайте си тук, че за много неща е късно и те вече не могат да бъдат поправени. Истинските неща в живота, най-важните неща в живота, скъпи приятели, за тях е късно. И за това, за тях ние никога не говорим. Ние говорим за пари, но никога за важните неща. Впрочем, тук, както си вървиш, можеш да срещнеш кого ли не, на гробища включително. И нея. Виждате ли? Пресветая Богородица, спаси ни. Тя е там, където е края на нашата неспособност. Тя е винаги близо до безнадежността ни. Тя е винаги близо до провалите ни, за да ни напомни за своя син. Да ни напомни за своя син, който може да направи така, че да не е късно. Не за добродетелите, макар че тя е най-добродетелният човек, който е ходил някога по земята. И въпреки всичко, кажете ми за добродетелите, даже и за добродетелите. Искате ли да ги попитаме за добродетелите? Човек, казват старите хора, си отива с това, което може да вземе с добрите си дела. Къде са сега добрите дела? Дори и тях, ако ги измерим на капони, ако ги турим на везни, провалът не само нашия, но и техния е сигурен. Сигурен, ако го няма Христос. Всъщност Христос е единственото важно нещо, за когото човек може да мисли тук. Единственото важно нещо, за което може да мисли човек, е Христос. Единствено необходимото. Добродетелта на добродетелите всъщност е нашия Господ Исус Христос. Той може да направи така, че да не е късно. И късното да не е късно. Кога ще се покаем всъщност? Когато влезем в еврозоната ли? Когато погребем всичките си близки? Когато изядем всичкото гурме? Когато изпием всички алкохол? Когато ракията ни стигне? Когато нашите хора спечелят изборите? Когато победи демокрацията? Когато няма да има референдуми или ще има референдуми за всичко? Когато Левски стане шампион? Кога най-после ще се покаем? Кога най-после ще можем да обърнем внимание на душата си и на нейния стопанин, нейния Господ? Влязох тук в едни големи треви, за да ви я покажа. Кога най-после, приятели? Кога най-после?